той някой си. И сега сме в нашия хом. И той няма говори, защото няма микрофон. А пък сега аз тук ще оправям още някои неща в хомето. Чакай, това тук как да го направя? 6 на 3, 4, 5, 6. Сега ще видиш. Имаш ли Gold и Iron блок? Я иди от шопа да вземеш един Iron блок. И едно кактус и едно санд да вземеш. Ще ни трябва. Да. Значи едно кактус, едно санд и един айрон блок. Чакай, то тук има санд. Не взимай санд. Тук има. Взимай само едно кактус и това. Да. Само, че тук няма стане. Аре, нямаме ли го? Стой в мене. Казваме липс. Що кашляш? Тук е бедрок. Някакво. Знаеш какво ще отиде тук. Да си чупим броните. Сега е тук. Слагаме един айрон блок. Да си реперваме айтемите. Си реперваме пулките. И един голд блок. Где ще го намеря? Чакай, аз фендър честа май имам. Всяки видим. Какво правиш, бе? Не бе, човек. Айрон блока ние да си реперваме това. Да си реперваме айтемите, голд блока. Примерно ако имаме някакъв full iron set, нищо му няма, нито един път не е докоснат. Просто цъкаме един път на голд блока и той си става такъв. Става си на
на ингът. Чек, стига бе. Виж. Не на кактуса, умен. На айрон блока. Виж, виж сега цъкам на голд блока. Skillet not salvage items. Трябва ни някакъв скил. Трябва да имаш таковата. Кажа го. За да си репернеш това, Iron, това, ти трябва... Кажи го, бе. Абе, трябва ти такова. Iron ти трябва, за да си го репернеш. Примерно 1 или 2 Iron ти трябва. О! Омага! Виж както съм. Снимаш ли още, бе? Къ? Да, и сега само я отиди до шопа или ти пък нямаш пари. Да взема малко sugarcane. Да посадим там. Вие нямате ли гости? Сега като говориш, не се ли чуваш на клипа? Що? Майко, то sugarcane чек е бати скъпя. Сега това го чупя. Около 2 минути. За кое? Чакай, какво правя? Къде е мотичката? Засади семената. Чуле? Посади тук, че нямаме едно семе и тук. Ей тук, бе. Ей тук, бе, човек. Виж? Що? Ма защо само 10 минути? Хубаво, това беше в клипа. Чао.